Още, още, още. Малко ни е, малко ни е. Моля ви. Разбира се. Бурни аплодисменти. Държа този бял лист, който съдържа една неколко часова програма. Дедо ми пойде. Евенгюро, долу идат. Дамбара Думбара, заспала е Дамянка. Дойди, дойди. Пет поредни песни, които ще звучат. Най-малката в групата е... Здравей! Здрасти! Коя си ти? Естир! Моля? Естир! Естир, на колко години си? На 6. А какво ще пееш сега? Българска народна песен. Почува. Ти на колко години си? Аз съм на 9. И сега? Вие откъде идвате? Ние сме си от София. Значи ние идвате от село. Те не са от селата, те си от София. А тате какъв е, мама? Баща ми е българин, а майка ми е корейка. Те е тук ли са? Само майка ми е тук. А къде е баща ти българина? Не знам. И аз сега съм те разпитвала. Важното е, че мама е тук, нали? Помахай на мама сега ти. Не я виждам. Ама, добре, само ми кажи, защо си кръстена Ивана? Много ми е интересно. Не знам. Ма как да не знаеш, баба ти не е ли Иванка? Ми, да. Еми, значи и за това ти си Ивана. И така, няколко поредни песни, първата от които ще е Дедо ми пойде. Yeah.
пита Бекарка. На колко години е Дани? На 3, скоро ще стане на 4, благодаря за краката. Ето, това чаках аз. Аз нарочно така. Да ни е хубаво. Дани, искаш ли да си попеем ние? Знаеш колко хубаво ще ни стане, Дани? Кажи само едно здравей на хората, не дай да им се сърдиш. Усмихни им се. А, кой е това? Ики, ти, на колко години си? На 5. Ей, ти си толкова голяма, че микрофонът те лови отгоре. И сега кой да пее тази песен за Гюро? Тя ми е в програмата, няма кой да я изпее. Дани се отказа от песен, ма така хубаво се е инсталирал, като да си гледа от тук програмата, кажи. Отдолу идат е песента, която ще ни изпееш, нали? Mm-hmm. Ти ако така я караш и на песен с как да запеем и ние? А, смееш ми се на мен, смееш се на баба, така ли? Хайде, ти си сега. Криса става да знаеш. Да не вземате от нема аз от групата на нушките. Да видиш ти какво се случва и си правим истински театър. Какво искаш, Дани, сега? Според мен ти искаш да пееш. Поличи по очите ти. Натам отиваме, нали? Ще пееш ли? Няма да ти дам микрофон. А, трябва да ти дам микрофон. Ще пееш ли? Thank you.
Значи? На три. На три бил. А откъде идваш? От Германия. Щях да питам от коя Германия. Ами я кажи сега, какво правиш ти тук в България, като идваш от Германия? Ще се връщаш ли в Германия? Тук ли оставаш? От Германия ще се връщам. Защо искаш да се връщаш там? Защото там живея. А той, понеже е научил българската народна песен, може вече да си ходи в Германия да научи германците. Да знаят как хубаво се пее. Мамо, моля те, кажи ни с две думи, какво правите и ти пееш в нуша? Ами аз не пея точно в нуша, но благодаря на Нели за възможността да пея с вас. Ами ние в Германия живеем. Аз живея в Германия от много години. Там ръководя само за народни танци и... Дани, откакто е в порема ми, танцува. И сега вече и пее. Право, Дани, само че ти знаеш как ме обърка. Тя тая песен ми е в третия блок. И сега от тук нататък аз не знам какво ще правят мушките. Да правят каквото си искат. Аз обещах, че няма да говори, пак така емоционално се вместих. Вие коя сте госпожите? Галина. Галина, ти ще пееш, подозирам аз. Да. Да, очите ти те издават веднага. Грабваш микрофона и забяваш, какво ще ни пееш сега? Заспала е Дамянка. Ето, това е твоята песен. Давай, от начало до край. Заспала е Дамянка, Дамянчицека, пиете на очах кого. Да, мяке.
Дойди, дойди, Либеле е поредната песен, която ще звучи за радост на всички ни. Колко е хубаво това призивно начало в тези предпразнични дни и ние се настройваме към това красиво, истинско и голямо. Изкуствата Добри Христо. Петър Иванов е нашия кавал. Пламен Пенев е с гайдата. Той пък е котлински възпитаник. Той е завършил Националното училище за фолклорно изкуство на името на големият Филип Кутев в Котел. Тони Маринов е нашата тамбура. Той е завършил Националното музикално училище Румир Пипков в София. Калина Андреева! Хайде сега вижте има ли разлика между Калина и Йоанна. Най-старата в група Нуша. Калина е другата дъщеря на Нели Андреева. Тя е с контрабас. Ученичка в Националното музикално училище Любомир Пипков. И много добра певица да ви кажа. Thank you.
Към микрофоните. Yeah.
Песни, които можем да имаме.
И това е единствената капелна песен, която ще направим с Иванка Скалинка и с прекрасната малка Дари. Сега обаче да заглядайте отпред. Дари, къде си? О, миле ми ягода, о, миле ми ягодице, о, миле ми там чисто девойче. Погледнете какво съчетание. Как се казваш? Ян. Ти откъде си? От София. Всичко софийско ли ти е? Баба ти, дядо ти, майка, баща? Не. Кое не ти е софийско? Някои баби, някои... Баби. Ти като кажеш някои баби, ти пък да не би да имаш 100 баби. Какви? Какви баби? Русийски ли? Да. Откъде са, значи, те? Как може да не знаеш откъде е баба ти от Русия? То верно, че Русия е много голяма. Ама все пак ние можем да се ориентираме към мястото. Горе-долу, не? Селище, да кажеш... Ти ходил ли си в Русия? Да. И като ходи, къде беше? В Краснодар, в села.
Добре, значи, едната ти баба е от Москва. Тя е... Добре, от Подмосковието, например. Ти какво му препоръчваш? Ай, ала ти, мой човек! Това е новия ми приятел Давид. Ти от кога пееш, Нуша? Сам там ходи на уроки. Добре, че ми проговори най-после, ще я да кажа, ма ти знаеш ли български? Само два пъти си ходил и научи всички песни. Ама много странно ми звучиш като интонация. Майка ти и баща ти откъде са? Мама е от Корея, тата е от Корея. Значи Нели е събрала корейци, руснаци, почти германци, ама не съвсем. Няма какво да коментираме. Интернационална група, вокално студио Нуша, което ще разнася славата на българската народна песен. Влезте в групата и продължавайте, че другото заглавие е Дъжд ми вали, самата истина. Дъжд ми вали, стек ми трупата, Да,
гости сме, но всяко нещо до време. Само един съвет към по-възрастните. Не се опитвайте да изигравате ластиците. Няма да ви се получи. Thank you.
ми се усмихваш. Хайде сега пей, какво ме гледате мен? Аз не мога да пея като вас, както и да се опитвам. А, ти ли си наред сега? Ами добре, пей ни. Ти като седиш на мяната, трънкето
Разиграва сърцата. Шопското!
Thank you.
родители, драга публика, аз много ви благодаря, защото знам, че вие сте нашите родители. Вие сте хората, които помогнахте да се случи това. И аз много ви благодаря, имам подарък за Нели, но искам нещо да кажа. Снощи си говорихме с нея, че това няма да е академичен спектакъл, че с това ние ще зарадваме децата и може би и вас, като техни родители. Говорихме си за това, че при нас и при нея, доколкото знам и при мен, никога няма да има кастинг. Няма да ги избираме. Всички деца, които имат желание да популяризират, харесват, обичат, това е стандартното, които се искат да пеят и танцуват български народни песнички и хорца, са добре дошли. И аз мога само да се поклоня, защото делят от своето време, от ресурсите, от емоциите си и са толкова щастливи с нашия фолклор. Мисля, че го видяхте. А пък за Нели един съвсем скромен подарък. В тази зала на 1 април ние направихме юбилей. Подаряваме и юбилейния концерт. А тази година, върнете се да ви видя, колко сте хубави. Тази година, Нели, ние направихме едно много красиво турне в Гърция. И по наше общо желание видяхме метеора. Чудото метеора ни омагьоса. И оттам купихме една икона. Нека да пази Нели Андреева, Нуша и нейните превъзходни идеи за децата и фолклора и за бъдещето. Така, останете на място. И вокално студио Нуша. Съборител Нели Андреева. До нови вдъхновени творчески подвизи. Весела Генчева, Нели Андреева и техните деца. Извинете, скъпи родители. Уважаеми госпожи и господа, това е богатството на фолклора ни, пресъздаден от нашите млади дарования, от нашите деца. Толкова са красиви и истински, че каквото и да изговорим в момента ще бъде ненужно. Нека само да им пожелаем здравето, за да ги имат тези розови пуски, за да ги имат тези щастливи очички по лица. Оттам нататък всичко останало ще бъде винаги на мястото си и в отреденото време. Благодарим ви за това, че бяхме заедно.